Здравейте всички, както знаете, утре на 5 ще стримвам ESL Анкалон на живо в моят хитбокс. И то клип го правя, за да ви припомня и също така да ви кажа отколко ще започне стрима. Първият матч, който е Астралис срещу Дигните, ще започне от 12 часа наше време българско. Но аз мисля стрима да започне малко по-рано, може би към 11:30 да имаме време да коментираме матчовете с вас, да пусне някакви музички, някакви глупости и да си поговориме. Знаете, че по принцип в тия турнири има закъснение, така че щом пише, че е в 12, сигурно първият матч ще бъде в 12:30. Така че тези от вас, които искат да го дойдат директно нали, за матча, елате към 12:30 вече трябва да е почнал Астралис срещу Дигнитас. Но самият стрим ще започне към 11:30, утре на 5 юли. И също така ще бъде с другите дни, гледайте матчовете. Реално в CSGO може да ги гледате кога започват или в Fanobet или където и да е. И оттам вече виждате в колко е матча, влизате в моят стрим и знаете, че аз тогава най-вероятно ще стримвам. Също така ми следете Facebook страницата, защото там ще постам кои матчове ще стримвам. Все пак утре има много матчове и мисля си да направя една почивка между някои от тия, за да имам нали, време малко да хапна това онова. Но като цяло, ако има нали, ако самите почивки между един и другия матч са около 20-30 минути, ще видим утре как ще имам време нали, да хапвам, може би ще ги стримвам всичките. Но да, общо взето това е клипчето. Очаквайте ме утре в Hitbox, защото и аз ще ви очаквам. Линка отдолу в описанието. 11:30, идвайте и ще се забавляваме цял ден. Ще е много брутално. Направих тестове на OBS-а, на 720p ще стримвам. Защото ако стримам на 1080p, някои от вас преди се бяха оплаквали, че много им цепи стрима. Това най-вероятно от компютъра ви, не от това ще стримам на 1080p. Тоест, да, от това ще стримам на 1080p, но не от мен проблема, но от вас. Затова мисля да го стримам на 720p, за да може на повечето от вас да ви върви много по-гладко стрима. Макар, че малко качеството знаете, че ще се намали. Но все пак трябва да се правят някакви такива жертви, но утре ще видим, ако и на 1080p на повечето от вас ви върви окей стрима, може и на 1080 да го стримвам, нямам никакви проблеми. Просто напишете отдолу в коментарите на този клип и ще видим как ще бъде стрима, дайте ми някакви препоръки за това. Имам и готов лейаут, така че ще бъде всичко много готино, много уникално, наистина много съм се постарал за утре, така че надявам се наистина да ви хареса. Това е всичко от мен, чао, очаквам ви!